Слушай, Бурхан, слушай, по ведина си полта. Слушаш ли го? Ниско спадна, не се слуша, не можех да ти набро на бързина. Нема шо да се чудиш да го е. По 11 и по, аз сега го изкарах и изкара зае. Аз съм сборче. Нямаш. Ако че питаш. Това ще.